на всички. Здравейте на тези, които в момента ще гледат и на тези, които ще гледат малко по-късно това видео. Бог да ви благослови. Харесвайте, споделяйте, нека това видео да достигне до повече хора, защото вярваме, че една думичка, вдъхновена от Бога, помазана от Бога, може да промени един човешки живот. Живот, който е бил далече от Бога, Бог може да го обърне, да го промени. Защото вярваме, че най-голямото чудо е спасението на човешката душа. Няма нищо по-велико, нищо по-голямо и по-славно от това спасение на човешката душа. Спасение на човешката душа. Но за да се спаси човешката душа, трябваше да си появи някой. И този някой беше нашия Господ Исус Христос. Затова е наречен Спасител. Спасител над всичките спасители. Цар на царете, Господ на господарите. Исус Христос. Славно, велико, славно име. Име, което е над всяко друго име. Исус Христос, Божият Син, да дойде на земята, да плати цената за всеки човешки грях. Толкова е чудесно, толкова е прекрасно. Слава на Бога! Бъдете благословени хора, наистина отдайте слава на Бога за това, което Исус Христос направи. Ако все още не си приел Исус Христос в своя живот, ако все още се луташ и се чудиш дали да го направиш, не се чуди, не губи време. Днес е спасителен ден. Днес, ако предадеш сърцето си на Господа, точно в този момент Бог ти прощава всичките грехове и те изцелява от всичките болести и те прави наследник, прави те дете на живия Бог. Чудесен е нашия Бог, защото Той плати цената за всеки човешки грях. И то не каквато и да е цена, която беше на кръста. Там се проля Неговата кръв за теб и за мен. Там на кръста Той изговори: Отче, прости, те не знаят какво правят. Там на кръста Той направи всичко, което ти и аз не можехме да направим, но Той плати вместо мен, вместо който да е друг, защото никой не може да плати. Какво можехме ние да платим? Нашите дела, нашите добрини не струват пред Бога. Казва се, че нашата правда е като една мръсна дрипа, мръсна дреха. Не струва, но това, което Бог направи, е супер, е голямо, невероятно. Пак казвам, думите са ми слаби. Ние не можем да опишем, ние не можем да изразим, ние не можем въобще да вникнем в това, което наистина Господ Исус Христос направи. Така че благославям ви с цялото сърце. Не се оставайте на омразата, не се оставайте на разделенията, не се оставайте на това дяволът да внушава в сърцето ви, за да може да си мисли, че хората ви мразят, хората не ви обичат. Всеки един, който не е познал Бога, е бил и е още дете на дявола. Затова хората лъжат, затова хората убиват, затова хората правят такива лоши неща. Но всеки, който познае Господа, живота му се обръща на 180 градуса. Всеки, който е казал да на Господа, живота му се обръща и той повече не може от него да блика омраза, не може да блика от него лоши неща. Напротив, само Христовата добрина, любов, живот и прошка, и милост, и благодат. Така че благославям ви с цялото сърце. В тези дни не се оставайте да ядете и да пиете и да спазвате само традициите. На тези дни, преди всичко, отдайте слава на Бога. Благодарете Му с целите сърца за делото на кръста, за великото дело на Господа. Защото тези стихове в Божието Слово, в Евангелието на Йоанна 3:16, и днес трябва някой да ги чуе, и днес трябва да пронижат нашия сърце, за да стане да и да приеме Исус Христос за свой Господ и Спасител. И там се казва: защото Бог толкова много възлюби света, че даде своят единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Това е Божията любов към нас. Той даде, Той жертва
Той даде най-скъпото си, най-ценното си, Синът си Исус Христос. Това е Божията любов. Бог толкова много те обича. Защо бягаш, човече? Защо бягаш и не се примириш с Бога? Защо бягаш и не казваш да на Господа? Къде ще избягаш? Може ли човек да избяга от Бога? Не може да избягаш. Бог е дал живота ти. Бог е дал години на земята, за които ти да живееш. Но казва се, че идва ден и сега е човек да каже, да приеме Исус Христос за свой Господ и Спасител. Защото ако човек не приеме тази благодат, ако не приеме този дар вечен живот и не приеме Исус Христос в сърцето си, обрича душата си в вечна мъка и страдание, защото има вечно след, като човек премини от тази земя. Въпросът е къде ще прекараш вечността. При Господа или в ада? Място, което не е определено за човека, беше определено само единствено за Сатана, но всички онези, които ще го последват, ще бъдат там. Бог не е жесток Бог. Той е много добър Бог и дава шанс и възможност на всяко едно човешко сърце да го приеме и да бъде онова, за което Бог е създал. Обръщам се специално към всичките проповедници. Проповядвайте Божието Слово с разбиране. Проповядвайте Божието Слово с познание. Проповядвайте Божието Слово със свидетелството на това, което Бог е направил в живота си. Проповядвайте не за да впечатлите хората. Проповядвайте не за да печелите аплодисментите на хората. Проповядвайте истината на Божието Слово. Тъкновени, изпълнени със Святи Божи Дух. Огнени и пламени от Него. Проповядвайте онова, което Бог влага в духът ви. Няма значение хората какво ще ви кажат. Няма значение кой как мисли и как разсъждава. Има значение да проповядваш Божието Слово с огън и от това да чуваш Неговия глас и да вършиш Неговата воля. Защото преди всичко ние казваме богослужение. Така че трябва Бог да служи. Бог служи, Бог говори, Бог би трябвало да говори. Така че оставете си всичките теологични проповеди, оставете всичките си подготвени теми дори от AI и всякакви други източници. О, преживявай, човече, преживявай Господа, търси Господа в молитва, чакай от Господа, нека Бог ти говори и тогава проповядвай огнено, изпълни със Святи Дух Божието Слово. Това липсва в църквите днес. Липсва огънят, липсва преживяното, липсва проповеди, които са помазани, изпълнени с Духът на Бога. Така че благославям ви, мои брати и сестри, ако сте се отдалечили от това да проповядвате с огън, да проповядвате водени от Святи Дух, да проповядвате онова, което Бог влага в сърцето ви, не вашите си думи, но Неговите думи, приближете се при Бога. Приближете се при Бога и проповядвайте Словото Му, така както на Него му е угодно и така както Той иска. Така че и църквата, обръщам се към църквата, към хората, вярващите хора, ако сте се отчаяли, ако сте се обезсърчили, ако сте допуснали сухи сезони в живота си, ако сте допуснали огорчение, нараняване от един или от друг човек, откажете се от тази мисъл, покайте се, кажете: Боже, прости ме, че съм допуснал това в сърцето си, понеже сте позволили да уповавате на човек и на човешки неща. Уповавайте на Господа. Нека вашето очакване да бъде от Господа. На Него да бъде слава, защото Бог никога няма да разочарова, никога няма да огорчи, никога няма да нарани, напротив ще привържи, ще изцели, ще те изправи и ще те пусне в действие, за да можеш да Му служиш с цялото сърце. Така че не слагай очите си на хора, хората грешат, бъркат, всички ние имаме своите слабости. Има за какво да се хванеш, ако трябва да търсиш слабости, ако трябва да търсиш негативи, ако трябва да търсиш низгоди, но когато гледаш на Господа твоя Бог, който е сила на живота ти, който е силен да извърши онова, което на Него му е угодно, тогава ти ще виждаш Бога,
който воюва за теб. Ти ще видиш Бога, който изцелява, който освобождава, който поразява враговете ти пред тебе, който съсипа делата на дявола и който те води в безопасност. Бъди благословен, човече! Обръщам се сега и към тези, които все още не вярват, все още казват, това е измислица, това е глупост, написано от човеци. Хора, не може нещо, което да е написано от човеци и повече от 2000 години да работи в живота на хората. Обяснете ми това, как хора, които са били болни, биват изцелявани в Исусовото име. Обяснете ми как хора, които са били обладани от демони, Бог ги освобождава, ако не е вярно. Обяснете ми как животи на хора, които са били съсипани в наркотици, в хазарт, в какво ли не, всякакви зависимости и после биват освобождавани в Исусовото име и тези хора свидетелстват за чудото и онова, което Бог е направил. Обяснете ми за тези хиляди, не са хиляди, даже милиони хора, които животи са били съсипвани, но са намерили надежда, жива надежда в Господ Исус Христос, защото Той не е мъртъв. Той е възкръснал Бог. Той е възкръсна на третия ден, се казва, Той е възкръсна. Буда е в гроба, Мухамед е в гроба, всички са в гроба, но нашия Господ не е в гроба. Той възкръсна и Той е жив. Жив е нашия Бог. Жив е. И не е Бог, който търси мъст. Не е Бог, който търси как да ти отмъщава, как да ти направи живота да ти е тежък. Напротив, Той е добър, си казва Божие Слово. Бог е добър, милостта му трае до века, казва псалмиста в псалмите. И той се обръща и хората пееха с тази песен и ние ти казва, Бог е добър, Бог е добър. Милостта му трае до века, милостта му трае до века. Бог е добър, Бог е добър. Днес ако можем да пеем и да хвалим Господа и да видим онова, което наистина Той прави, о, човече, който да си ти, ще разбереш, че наистина Бог е добър и мисли най-доброто за теб и за твоя живот. Благославям ви в мощното име на Исус Христос. Знам, че във Фейсбук и в социалните мрежи има много приятели, но имам също и много неприятели. Има много хора, които ще харесат и ще споделят това видео, но ще има хора, които няма да харесат, ще хейтат, ще започнат да пишат лоши неща и напротив ще блокират и ще създават напрежение. Вижте какво, аз не се влияя от вашето мнение, аз не се влияя дали сте позитивни, дали сте негативни, аз се влияя от Господа и говоря това, което е от Бога. И точно сега в мощното име на Исус, ако има хора, които са болни, ако има хора, които са в ситуация, в която не знаят какво да направят, диагнозата говори, че ще умрете, че няма живот вече във вас, няма как да се оправите. И искам да ви кажа, скъпи братците, ако сега се помолим с вяра, там където се намираш, на твоето място, там където се намираш, ако ти отвориш сърцето си, се помолиш заедно с мен с тази молитва и приемеш Исус Христос в сърцето си, ще преживееш божествено изцеление точно сега в мощното име на Исус. Можеш да го преживееш, защото Бог е жив. И ако искаш да опиташ Господа, си казва в едно слово, опитайте ме, ще видите колко съм добър. Опитайте ме. Бог предизвиква човечеството, Бог предизвиква те, който си от другата страна. Опитай ме, ще видиш колко съм добър. Опитай ме, ще видиш колко съм добър. Опитай ме и ще видиш колко съм добър. Може би в този свят хора не са те прегръщали, родителите не са те прегръщали и може би има духа на сирака в твоя живот и на отхвърляне и какво ли не. И много хора са отхвърлени, много хора живеят на улицата и много хора нямат бъдеще и надежда според това, което си сложили пред себе си. Но аз съм тук да ти кажа, има бъдеще и надежда за тебе. Бог има бъдеще и надежда за тебе. Бог има най-доброто за тебе и Той ще ти го даде, ако ти го потърсиш с цялото сърце. Защото си казва, и ще ме потърсите и ще ме намерите, ако ме потърсите с цялото сърце. Ето сега е време, скъпи човече, да приемеш Господа с цялото сърце. И ако ти си болен и болестта толкова е налегнала върху тебе и ти си унил и казваш, край, приключи живота ми, аз искам да ти кажа от Божие име. Аз идвам пред теб и ти казвам, ти няма да умреш, но ще живееш и ще разказваш делата Господни. Няма да умреш, но ще живееш и ще разказваш делата Господни. Казвам на някой, не знам на кого, но ти казвам, ти няма да умреш, но ще живееш. Лекарите може би ти казват, че ще умреш, хората около тебе ти казват, че ще умреш, може би диагнозата, която всеки ден четеш, която пише, ти ще умреш.
И искам да ти кажа, Бог променя диагнози, Бог променя ситуации, Бог променя всичко, защото от Него е властта и силата, Той може да променя всичко. Ходиш ти по вода, смиряваш и буря, такаваш и да отихне, да млъкне, отваряш и червено море и хората минаваха по сухо. Бог върши чудеса и днес Той е същия, вчера, днес и завинаги. Той не се е променил, ние сме се променили към Него. Затова искам да ти насърча, скъпи приятели и скъпи човечи, който да си от другата страна. Точно сега в името на Исус служи си ръката на болното място. Точно сега. Служи си ръката на болното място. Говоря на някого, не знам, точно в този момент. Ден, в който ще бъде възкресение, ден, в който ще бъде надежда за тебе, ден, в който ще бъде ново начало с Господа, а началото с Господа винаги е приключение, винаги е благодат. Говоря на някого или на много хора, не знам, Бог знае. И точно сега в името на Исус Христос положи ръка на болното място и сега ще се моля с тебе и вярвай с мене. Господи, в името на Исус Христос. О, халелуя, каквато и да е болестта, какъвто и да е проблема, каквато да е диагнозата. О, слава на Богу, че не знам точно каква е диагнозата, но точно сега в името на Исус се моля. Промени тази диагноза в името на Исус. Промени, Господи, тази диагноза в името на Исус. Нека божествено изцеление да премини точно в тялото на тези хора. Божествено изцеление да премини в тялото на тези хора. Да съвършено да бъдат здрави. Съвършено да бъдат здрави. Точно сега. В мощното име на Исус. Бъди здрав в името на Исус. Бъди свободен от болестта си. Бъди свободен от всяка тигота и от всяка тежест, която врагът е сложил върху тебе. В мощното име на Исус. Всяка болест отстъпи и божествено изцеление да навлези дълбоко в сърцето ти, дълбоко в тялото ти и ти да бъдеш съвършено изцелен. Всеки рак в името на Исус да се стопи, всеки тумор да се стопи в името на Исус точно сега и всяко нещо, което пречи, левкемия дори, о, халелуя, изцеление и освобождение в мощното име на Исус Христос. Бъди здрав от болестта си и прослави името на Твоя Бог. Второто нещо, което ще направиш след тази молитва, благодари на Бога, пей хвала на Господа за това, което Той вече е направил. Той вече е направил. Знаете ли, скъпи брати и сестри, ще ви кажа нещо, което може би много хора не знаят. Изцелението Бог го изработи преди повече от 2000 години на кръста. Той го изработи за теб и за мен. Така че ти си съвършено изцелен, още оттам Бог го е изработил за теб. И единственото нещо, което трябва да направим е ти и аз, когато идва болестта и когато идва проблема, да приемеш изцеление. Нещо, което е изработено, което го има, няма нужда да се можеш той да го направи, той вече го е направил. Трябва да го приемеш. С вяра прими божествено изцеление точно сега, защото то е за теб. То е изработено за теб. То е за теб в името на Исус. Прими, благодари и отдай слава на Бога. Ще се радвам, който и да си ти от другата страна, когато отидеш и си направиш изследване, изследванията покажат, че си съвършено здрав и когато разбереш, че си наистина здрав, отдай слава на Бога, не се крий, започни, ако трябва, лайв направи, ако трябва, напиши го, но прослави Бога навсякъде за това, което Той е направил в живота ти, за да може и други хора да се насърчат и други хора да приемат Исус и да знаят, че има жива надежда и за тях. Бъди благословен. Но кое е по-важното всъщност? Да, важно е да бъдеш изцелен. Да, важно е да бъдеш благословен. Но по-важното и може би най-важното е да бъдеш спасен. Да бъдеш спасен. Защото преди всичко, защото тялото и тук на земята, просто така и човек да бъде изцелен физически, рано или късно, просто си отива от тази земя. И тялото пак ще си остане на тази земя. Но къде ще прекараш вечността? Защото имаш безсмъртна душа. Къде ще прекараш вечността? При Господа. Амин да бъде. Ако не си приел Исус Христос, няма да казвам какво ще се случи. Така че не искам да има лоши новини за теб. Днес ти ковеш съдбата си. Днес ти ковеш онова, което Бог има за теб. С твоето решение, с твоето да, с твоето приемане, Бог може да обърне живота ти на 180 градуса. Бог не гледа на лице, Той гледа на твоето сърце. Затова се казва, със сърце човек вярва и се оправдава, и с уста прави изповед и се спасява. Бъди благословен, човече, където и да си.
харесай, споделяй това видео. Вярвам, че много хора ще бъдат благословени и много хора ще бъдат насърчени, изцелени и освободени в мощното име на Исус. Благодаря на Бога, че си включих. Благодаря на Бога за повечето хора, които в момента гледат това видео. Бъдете благословени и насърчени. Бог да благослови служенията ви, Бог да благослови църквите, които ви е поверил, да бъдете достойни, да бъдете верни на това, което Бог ви е поверил. Не забравяйте на кого служите и пред кого стоите. Вие стоите пред Царя на царете, Господ на господарите. Ако имате вражди между църкви, между братя, между съработници, бързайте да се оправяте, бързайте да се покайвате, защото Бог не благоволи в разединението, Бог благоволи в единството, но в духа, не в плътски неща. Ние не се обединяваме и не се съединяваме в плът, за плътски неща, но ние се обединяваме и съединяваме в духа на Божието Слово. Живеем заедно, служим заедно, проповядваме Словото на истината, която е освобождаваща, защото се казва: и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Кой е тази истина, ако не е нашия Господ Исус Христос? Защото Той казва: аз съм пътят, истината и живота. Ние имаме нужда всеки ден да черпим от Бога. Ние имаме нужда всеки ден възкресенската сила на Бога да бъде в нас, за да можем да предадем, да можем да покажем на хората. То промяната, която Бог прави вътре в нас, тя се изразява чрез дела, чрез думи, чрез живот. Така че благославям ви в мощното име на Исус Христос. Бог да бъде с всички вас. Оставам ви, имайте Божия мир и с Божията помощ пак ще се включвам. Амин.